И какво става, хора? Вие сте BG Boys Gaming и днес в този клип ще играем на CSGO. Всички сме от канала, защото този клип е специален. Първо, защото имаме този клип ще бъде 70-я. Второ, защото направихме 45 абоната. И трето, защото... Защото няма трето. Влади, Влади! Да, и трето, защото ще взимаме интервю от хората. И четвърто, че дял ден лежи на леглото, че ме боли главата. И четвърто, че няма четвърто. Да, така. И те, Миня, да, какво мога да направиш тебе? Да играй в Афоне Зервар, Google, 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 Чули ме обаче? Какво? Аз помисли, че Дани го казва на... Така, аре сега да говорим за... Имам чувство, че Дани верно говори на любачето. Добре, Мите, слушай. Мите, играй ли ти с CSGO? Да. Дара да ме има, ой, няма, не беше раньше, че ти има CSGO сервер. О, не, аз толкова много съм играл, че... О, аз толкова... Мите, аз толкова много съм спал, че не ми се играй. Така. Аре сега, сега, да, не, първо ще говорим за графика, така, значи. Защо си си отклоната промоутнат и без мен? Така. А, и без мен. Така, на седмица... Не, Марджоро. Аз знае го. Така, на седмица ще правим по... значи, всеки ден ще имам по два клипа. Така че на седмица стават около 14 клипа. И ще бъдат на различни игри, на CSGO, на Minecraft, на CS, на Clash of Clans, Clash Royale, всичко. Да. И... Толпа много бързо е ничия. И така сега да почнем да говорим за хората. Дотка! Къде ама бъде? Ти си помисли ревюта като... Не, аз говорих ревюта за игри, Да, сега съм. Доти! Добре, Доти го няма. Миче! Да. Казвай сега. Наколко си, откъде си... И там... Бе, да разказвай нещо. Не искам първи аз. Аре, бе. Абе, не искам първи аз. Пожалуйста. Добре, Данче. Давай. Кажи, кой си ти? Добре, на колко си ти? Ну, блин. Жесть. Добре. Как, от кога си в канала? Браво! Добре. Какви игри имаш освен CSGO? Майк, сега като почне... Добре. Добре, коя ти е любимата игра? А? Ага, добре. Еми това е. Мите! Любчо ми звъни. Ами, добре. Значи аз съм... Добре. Аз съм на 13. От Флен. Любимата ми игра е CS. Снима можете на Minecraft. И на Clash of Clans, Clash Royale. И още много. Пет игри се сети. Еми това е. Мите, ти си. Добре. Плевен, аз казах. Кога си казал няма малыш мене, е? С
Сега преди малко изпищях. Значи... А, любим спорт, футбол. А, любим предмет, училище, математика и информационни. И английски. Ма ти футбол си мисля, че може да играеш. Аре, давайте. Дани, любим предмет. Фърляне на чук. Фърляне на чук, разбира се. Как да ми е другия предмет. Да, любим спорт. Нали, Дани? А? Любим спорт, футбол. О май гад. Не, не, как? Разбира се. Нали бе? Да бе! Аз не съм бе. Давай, давай. Те мачуха, чак обукова вък, ти не мачу. Аз съм левен. Аз не съм. Абе, знаете ли какво разбрах, че ние всички сме плевен, бе? Любимия спорт, футбол. Ех, е, бъде. Любимо занимание. Мързел. Лежене в кравата с една цигара. Любим предмет. Любим предмет. Телефон. Физическо. Абе, добре, добре. Така, Доци. Ай, съм на 14. Какъв си ти, Доци? Откъде си? На колко си? Какво ти е любимото хоби? Какво ти е любимото занимание? Кой ти е любимия спорт? Ти е любимия предмет? Ти е любимия предмет в училище? И откъде си? Що си? На колко си? Значи, аз съм... Така? Аз съм Доци. Доци? Какво си там имаше? Ааа, мяра, къде се скрим? А кажи си любимата игра, мите. Любима игра. Ама казвай си CSM. FIFA и Clash Royale. Моята любима игра е. Това е премиум. А, момчета, клипа, приключай си, хой. Не, чакайте. Ме така съм спокойно. Какво ще имаш към? Кай ще е то? На 6, кача с предно салто, сега е на 6. Любим ютубър. Пипук. Пипук. Аднан бит. Аднан бит. Рап. А, бите, ти от книгата ни гледаш, бе? Да. Значи аз любима песен. Любима песен. И те моите винаги са различни. Трябва да бъдат сета, обаче любим изпълнител Аднан Чубиц. Не, не аз се подиграваш така, бе. Какво не знаем за теб? А там че би и сме любим изпълнител, бе. Влади! Ой, мам. Влади. Да, да, да. Какво не знаем за теб? Деда съм. Че е рус? Аз поне не знам. Дани, какво? Не, ти ще разпиеш фейскам направо. Без фейскам. Какво, какво, какво? Чао! 100 килограма само мускули! 180! Ай, лъжите! Какво... какво не знам за теб? И той каза ти. Ми ти кажи какво не знам за мен. Аз знам всичко за мен. А той каже знае какво не знае за теб. Ами не знам. Добре. Ба, той избия факата. Петя. Ба, за мен един мангал няма бие. Опа, връщам се. Да, те го гръмнах. Така, братят, Влади. Какво? Каза. Добре, значи направихме Q&A. Ама дайте от начало. Е, що е си, тако мина добре? Тако ясно, защото ние така... Разпишахме се кой ще говори. Нямам пари за още. Ай, давайте ще първимите. Добре. Дени 14. Дани. А, аз ли?
Абе, чакай, че аз гледам, говоря с вас и не гледам, че само обия. Тя ми се махайте от гота. Клипа приключава, че ето си вече. Я... Качихте ми се на гота тук. Тук хората ще му помислят, че не знам как се хваща и оръжието на CSGO. Сигурно. Дания. Какво аре? От... Селстърхоза. Аз причам. Не, не, стара гара. Да правиш. А, да седай да игра. И да хвърля чук. И да хвърлям чук и да цея футболистите. Е, любимата ти игра? Нямам така, защото те мога. Любим ютубър? Пипук. Любима книга? А, това го забрах. Това музика за мен. Е, естествено, че аз знам бит. Ама сега така малко върви с токи, защото нам днеска си поче. Какво не знам за теб? Еми, ти кажи какво не знаеш за мене, аз знам всичко за мене. Пожелание към феновете? А, те още ми няма май. Да се живи и здрави и да се абонират. Да. Така, сега клади, ти 13. Откъде си? Обичаш най-много да правиш. Да игра в футбол, да игра на компютъра. Да с кого обичаш да играеш в футбол? Ако не е тайна. С Baby Boys Gaming. Любимата ти игра? CS. Любим YouTube. Мамо, мамо, тате, бели! Бели! Е, дело то манга моби! Еми, Дидо Джи, Вената, Хевана. Разбрахте всички от факта. Shadow Hex. Да. Без какво не можеш. Еми без топка, без компютър, без телефон, без... Абе нещата, които майка ти и баща ти ти забраняват. Да. Любимата книга, любимата книга. Я сега бачи, чакай сега бачи. Любимата книга. Тя ще забрах. Клетниците. Каква музика слушаш? Еми, една чубийца. Добре. То скача тук с предно салто. Влади, ай сега, кой ти е на локскрин, бе? Мълчете да е... Кой ми е на локскрин? Кое момиче, я казвай сега. Да не учим поне и кое. Бабка. Казвай. Поне знаеш за мен, еми, че... Че играе в Бабцаро, в футбол, всяка вечер от 5 до 8 и се играе с малките ръце и се прави на футболист. Така, така. Значи... Пожелание към фенове. Чакай, добре, пожелание. Да са живи и здрави, прави прави, да се абонират, чутка ни да не ги бие и това е. Ооо, асистенция за мен. Оце! Какво казах? Години? Години? 18 е така. Колко? 18 бе. Добре. Ево, кога ги направи, до вчера беше на 11, днеска 18. Е, мати! Аз сега ще ги правя толкова бързо. Не бе, кажи сериозно. Добре, Рен, 11. Значи си бил до вчера на 11. С какво се занимаваш? Нещо си мисля, че си бил на 10. С гейминг, ютуб. Лида. Какво обичаш най-много? Да играе на компютъра. Любимата игра Майнкрафт, да? Любим ютубър и PewDiePie, да? Ми! Ми! Иначе ми е аз. Той друг. Без как... Любима книга. Кое? Ти ми помогава. Без какво не можеш? Компютър, телефон, топка мога, таблет, телефон мога моята и така е. Никой не каза храна, бе! Храната, бе! То дека нещо време